Така, сега към професор Румен Гечев, който ни е на гости, представител на БСП по няколко теми. Тази, която развълнува доста хора, да започнем с нея. Възможно ли е минималната заплата да стане по-минимална на практика от до година? Или би било толкова скандално, че няма да се допусне в зала да се одобри такова нещо? Добро утро. Благодаря за поканата. Добро утро. Да, точният термин вие го казахте. Това е скандално. Защо е скандално? Защото наистина това, което предлагат нашите колеги в парламента от другите парламентарни групи, е фактическо понижение на минималната работна заплата, което ще бъде уникум в световната стопанска история и особен уникум за Европейския съюз, когато инфлацията ще е годишната тази година, най-вероятно между 12 и 14%, да намаляваш минималната работна заплата на над 500 000 души в България. Това е престъпление. А това стои ли още като риск да бъде прието като възможност? Или смятате, съществува, че по-скоро отиват нещата в друго? Не. Това беше много сериозно решение и то е скандално. Втората причина е, че същите партии, ГЕРБ, ДПС, Възход, партията на промяната, гласуваха за при първо четене, където БСП аргументирахме, обосновахме с колегите, и аз излизах, правих им сравнения с Европа, къде сме ние с минималната работна заплата, естествено най-ниска, къде е Румъния, как изоставаме в минималната работна заплата и доходите. И беше прието, всички гласуваха, всички партии подкрепиха увеличението на минималната работна заплата на 850 лева. И за две седмици нещо стана. Не знам тия хора, кой какво им препоръча и какво са решили. И изведнъж ново 20. Намаление на минималната работна заплата, защото сега не да бъде минималната работна заплата 850 лева, а брутната заплата. Тоест... Дайте един пример пак. Не, че не смятахме вчера с бивш социален министър. Ще ви дам един пример. Ако 850 лева е заплатата, трябва от нея да извадите социалното осигуряване. Трябва от нея да извадите прослужените години. И не мога да ви сметна колко точно ще бъде средно, тъй като това означава тяхното решение на другите партии, че трябва да има 500 000 минимални работни заплати в България. От всеки е с него, тъй като на всеки човек е различно. Това е едно абсолютно безумие, в това число от счетоводна гледна точка. И ние вчера, така да се каже, предизвикахме вълнение голямо в парламента, напълно основателно. Дойдоха представители на българските профсъюзи и на КНСБ, мисля, че накрая се присъединиха от подкрепа. И ние категорично заявихме заедно, че ще има масови протести, ако това решение не бъде променено. И като че ли здравия разум наделява, има някаква светлина в края на тунела, като че ли и партия на промяната и другите дават заден ход, но нека да видим какво ще стане в парламента следващите дни. Тоест по-скоро няма да се приеме това на този етап. Ако обаче не се приеме от тук нататък, какво става с минималната работна заплата всъщност? Защото вашата идея за 50% от средната, тя е сложена на трупчета, нали така? Тоест 710 е в момента. Има едно предложение за 770, което е на служебния кабинет. Вие можете ли през удължаването на бюджета да промените минималната? Какво очаквате да се случи? Първо, нека да кажем, че нашето предложение на Българската социалистическа партия отговаря на Европейската директива, която задължава страните членки в 2-годишен период, ако обичат, казвате, да си приведат минималните заплати да са поне 50% от средните им заплати. Дали това ще се промени, трябва да се промени, тъй като Българската социалистическа партия, вече и с профсъюзите, а смятам и с българската общественост, няма да позволи на тия юнаци в кавички да посягат на доходите на най-унеправданата част на българското общество. Ама това не е на дневен ред сега, нали? То е на дневен ред. Днеска започваме да гледаме удължаването на бюджета. И вие но... през него ще го предложите пак? Не, ние опитахме, между впрочем, БСП, тъй като знаехме, че може да има такива рискове, ние заложихме в 2-3 различни закона. И тъй като в удължаването на бюджета, в бюджетна комисия, имаха наглостта колегите от другите парламентарни групи да не допуснат за обсъждане въпроса за увеличението на минималната работна заплата. Професоре. И ние го прокарахме през кодекса на труда, т.е. използваме парламентарни практики в рамките на закона. На закона. Кажете какво правите обаче с средната заплата, защото тук вие казвате, ние минималната гледаме, искаме да я направим по тази директива на половината от средната. Тоест важното е колко е реалната заплата. Не само бизнеса, много анализатори, ваши колеги, други хора, които уважавате, казват едно, такова административно увеличение, което не отразява икономическите показатели на страната,
трябва да се произвежда повече, да се изнася повече, да има работещо правосъдие, да има инвестиции. Това е истинският начин да се повишават доходите и го виждаме, че е така. Да. Извън страната. Какво правите за това, за да се повиши средната? Ще ви после да делите на две. Това ги наричам, за да... това са така наречените чантаджи, които обикалят студията и говорят безумици. Единият път с някакви евроатлантически ценности, друг път нещо друго. Значи, не говорим сега за евроатлантически ценности, тъй като аз ви казах, че минималната работна заплата, Европейската комисия, Европейския съюз и Европарламента са решили, че трябва да бъде 50 на 100 от средната. Но никой не спори, аз питам как средната да е достатъчно висока. Средната не е с решение на правителството, а зависи от производителността на труда, от икономическия растеж. Колкото е по-висока средната, толкова по-голяма ще бъде и минималната. Точно това питам. Какво правите за това средната? Ние предлагаме да е 50%, да не е абсолютна величина. Тоест, да следва растежа на производителността на труда. Ама мислите ли за растежа на производителността на труда? Мислим, как българите да имаме по-високи средни заплати? Иначе ще ги разделим на две и ще дадем минимална. Значи въпросите са два. Първо, какъв е растежа на брутния вътрешен продукт? Как се изменя той? Точно така. Колкото е по-голям, по-голяма ще е средната работа заплата и минималната. И политиците, които управляват една държава, носят отговорност за това да осигурят условия, доколкото зависи от тях, а то зависи много, в които растежа да бъде по-висок. Има и втора страна на въпроса. Това е как се разпределя по-големия брутен вътрешен продукт. И ето ви данните, много пъти съм казал. България има изумително антиевропейско разпределение на брутния вътрешен продукт. За разпределението, говорите за делението. Как да е по-висока средната заплата, за да не се вторачваме толкова много, Как? За да бъде по-висока средната заплата и да достигне поне Румъния предпоследните, ние трябва да имаме по-висок реален икономически растеж от Румъния и от другите страни. Няма разговор за това. А това не означава ли въздух за бизнеса? Свобода за бизнеса да работи. Ето сега бизнеса, реалния бизнес, не чантаджи, както вие казвате. Реалния бизнес казва, в България имаме най-високата минимална работна заплата в Европейския съюз, спрямо брутния вътрешен продукт. Тая логика, толкова произвеждаме, толкова получаваме. Няма такова нещо. Те не напротив, знам с кого сте говорили в бизнеса. И казват и друго, че за последните 10 години сме в топ 3 в Европейския съюз по нарастване на минималната работна заплата. Като процент, значи, да? Прямо брутния. Топ 3 по нарастване на минималната работна заплата сме последната година и половина, когато ние настояхме и минималната работна заплата беше повишена на 710 лева. Това стана не за 12 години, а стана за година и половина. Това първо. Второ, бизнеса, моите уважения, ние трябва да балансираме интересите на бизнеса и на хората с най-ниски работни заплати, но питайте ги, като дойдат от бизнеса, защо българският бизнес плаща най-ниските данъци в Европейския съюз, заедно с Хърватска, първо. Второ, защо българският бизнес плаща най-ниските заплати в Европейския съюз, а в същото време са на последно место по конкурентоспособност. Трябва ли да се дигнат данъците? Моето мнение отдавна е и на партията ние няколко пъти внасяхме преди за прогресивно данъчно облагане. Това не е тайна. И как да работи по-спокойно и по-свободно от Европейския съюз, да, България също е уникална. От 200 страни, не само Европейския съюз, от 200 страни членки на ООН има 20-тина, няма и толкова, които са с плосък данък. Да. А България, освен че е с плосък данък и е чудо на чудесата, той е един от най-ниските в света. А професоре, може би не ме разбрахте на какво искам да акцентирате. Спорове за разпределението винаги има. Това как да го разпределим? Как да го направим голямо? За да разпределяме повече за всички. Имам чувство, че политиците не произвеждат разговор, идеи, реални действия в посока как да имаме повече. А големия спор е кой да взима повече от малкото. Точно така. Съгласен съм с това, което казвате. И политиците, за да си свършат работата, първо, трябва да има редовен кабинет. Второ, този кабинет трябва да има програма икономическа за развитие, краткосрочна и дългосрочна, каквато ние нямаме. Вашия въпрос е напълно основателен. Но аз не случайно ги разглеждам двата въпроса заедно. Щото тортата и да расте, въобще не е без значение как се разпределя. Ето ви, даже и сега служебният кабинет, който е заложил, ние разпределяме България най-малко 10% по-малко, отколкото преразпределят тортата си другите страни членки на Европейския съюз. Тоест, България богатите стават все по-богати, бедните стават по-бедни, а сега бившите ни партньори искат и да направят бедните още по-бедни, като им намалят заплатата. Това вече
противоречи не само на здравия разум, то противоречи на човешкия морал. И ако се вдигнат данъците за бизнеса, това ще даде ли възможност на бизнеса да произвежда повече, да бъде по-конкурентно способен, така че да се вдигат заплатите? И торто да е голям. Никой в момента не стои въпроса да се вдигат данъците. Ами нещо казахте преди малко, плащат най-ниските данъци. Това е възможност за тях да работят. Нали? Техните работници произвеждат брутни пътища. Това са също постановки, които разтягат определени хора в България. Моята препоръка е много простичка. Тя е винаги да се гледа какво правят другите страни и народи в Европейския съюз и извън нея. Другите народи имат прогресивна данъчна система. Корпоративният им данък е 3-4 пъти по-висок от българския. Привличат инвестиции и се увеличават производството. Да. И то не на пружинка, закачалка, не е на данъците, а на скъпи продукти. В общата бизнес среда това трябва да се разбере. България се твърдеше, че ниските данъци ще привлечат чужди инвестиции. Вие да виждате чужди инвестиции да чакат на границата за България. Защо няма? Каква е причината според вас? Страните, които уж имат най-високи данъци и на физически лица и корпоративен данък, имат най-големи чужди инвестиции. Не защото идват заради високия данък, а защото общите икономически условия са добри. Да ви задам един въпрос. Не е нужно да сте икономисти. Ама казват и други чуждите инвестиции. Не, вие какво предпочитате? И могат да ти вземат фирмата. Ще дам един пример. Вие какво предпочитате? Да изкарвате 1000 лева на месец и данъка да ви е 10%? Или да изкарвате 5000 и данъка да ви е 30. Какво ето това, което вие сами поставихте. Ама за това е говорим как да е по-голяма тортата, както вие се изразихте, а не да за малката тортичка да тече огромна дискусия и как се разпределя. Да завършим е икономически растеж, който не зависи само от правителствата, но в значителна степен зависи от политиките, които да. Правителствата... Не се чува такива дискусии. Нямаме и правителство в момента. Добре, аз искам малко да сменя темата, понеже предстои да се гласува ветото на президента върху изборния закон. Вие вече казахте, че ще го отхвърлите ветото, категорични сте в тая позиция. А можете ли да гарантирате, че това, което е записано в тези промени в закона, именно правото на избор, кой как да гласува, дали с хартиена бюлетина или с машина, реално ще го имам аз това право на изборите, ако има избори през март? Ами това трябва, закона го гарантира и го гарантира Централната избирателна комисия. Какъв е проблема да не се гарантира? Проблема е, че от печатницата казват, че такава хартия, която такива ролки да имат за машините, може изобщо да няма. И тогава машинно гласуване на практика няма да има. Тоест, вие утре ще отхвърлите едно вето. Кой казва което... това? От БНБ имат становище, че не могат да осигурят тия машини да ги преправят за толкова кратко време. Пък ролки, пък под различна хартия. Много технически детайли, спецификации. Специална хартия за машините няма и може да бъде осигурена в срок до 8 месеца, се казва в тая позиция. Ами, да ви направя една препоръка, ще си позволя. Защо не поканите депутата Петър Кънев, който е доеен на печатарската дейност в България? И неговата фирма има едни от най-модерните машини в България. Той седи до мене. Добре. Господин идея. Петър Кънев. И да, той вчера обясняваше, идваха колеги да. От парламента при нас, при него, да го питат. И той им каза, момчета, няма никакъв проблем. Сметнаем колко тона хартия трябва. Две каруци хартия, деца вика. Каза им как има специални валяци, които на тая хартия правят водни знаци. Стига с тия чантаджи, обикалят и казват, питайте хората, които знаят. Какви чантаджи? Ето това е бизнеса, това е печатницата. Оттам са го казали. Ами той казва, че това е, няма никакъв проблем за защитата на хартията. Няма никакъв проблем нито с хартията 20-тина тона хартия ли казва. Тя хартия може да се направи. Въпросът е дали може да работи с тия машини, които ние имаме. Има как да не може да работи. Петър Кънев гарантира, така ли? Ами гарантира, поканете го, той ще ви обясни. Кажете накрая само определение за чантаджия. Ми определението за чантаджи са, това са поръчкови говорители по студията, които ги пращат или някъде ги канят. А, моля ви, ние си ги каним, не ни ги пращат. По принцип, които студията говорят без връзка със световната практика и говорят нелепици, които не почиват на фактите. Едно име, пример. Е, не, име няма да ви кажа, но зрителите много добре знаят кои са чантаджиите, кои ги подвеждат и кои не ги подвеждат. Добре. Благодарим ви, каним професор Гечев. Каним си гостите сами, както и вас сме ви поканили персонално вас тази сутрин. Благодарим това ви. Това е добре, канете всички, защото личи разликата. Кое личи разликата? Ми, така, като каните различни хора, това е добре за зрителите, тях... защото те сами си правят изводите. Добре, благодарим ви. Новините сега.